Desktop BG предлагат мощни геймърски компютри, както и яка периферия. Освен това, с промокода G47 ще получите 3 или 6% отстъпка и ще подкрепите мен и канала ми. Здравейте всички, аз съм Gotika47 от Voodoo TV и в това видео реших да ви покажа как да настроите Nvidia Highlights, което е много готина опция, с която може да записвате яките моменти докато играете в Fortnite. Както може би знаете, преди време Nvidia ми изпратиха тяхната GeForce GTX 1080, чието ви може да гледате, ако цъкнете удивителната горе в дясно. Там ще намерите едно видео за Nvidia Shadowplay, което според мен е една от най-добрите и леки програми за записване на геймплей. Така че ви препоръчвам да изгледате и двете видеа. За да пуснете Highlights опцията, трябва просто да отворите GeForce Experience и горе в дясно да натиснете Settings. След това под In-game overlay ще видите още едно копче Settings и натискайки го ще видите тези настройки, които може би ви са познати, ако сте гледали предишния ми клип за Shadowplay. Тук ще видите бутона Highlights. Натискайки го, вие ще видите три опции, дали искате да пуснете или спрете опцията, избор на папка, където да се записват вашите файлове и избор колко гигабайта максимално да пълните вашия харддиск. Това е много хубаво, защото така гарантирате, че няма целия ви харддиск да се напълни с видеа. Лично аз съм го направил на 30 гигабайта, защото според мен това е предостатъчно да запиша супер много видеа. След като направите тези настройки, просто натискате Back, Done и се връщате към Home секцията. Сега просто цъкаме на Fortnite и горе в дясно виждаме ето това малко копче, което се казва Highlight. Натискаме го и даваме Turn On. Това пуска опцията и след това ще видите едно друго копче, което се казва Edit. Сега вече можем да избираме какво точно искаме да хайлайтва програмата. Имате опции като убийства, двойни убийства, когато ви съборят на земята, когато направите кил, когато направите мултикил, трипл кил или когато победите. Ако някоя от тези опции не ви харесва, можете просто да я спрете или да я пуснете. След това, когато изберете настройките си, натискате Done и натискате Play, за да играете играта. Сега единственото нещо, което остана да направите е да играете играта и да убивате вашите противници, а програмата автоматично ще записва кратки 20 секундни клипове по време на вашите килове. В момента може би виждате някои от тях на екрана, които направих докато тествах програмата. Смятам, че ако искате да правите кратки клипове, които показват само киловете ви, например компилации от килове в Fortnite, това е най-лесният бърз начин, тъй като просто пускате програмата, играете си играта и след това получавате само клипчета с вашите килове и няма да трябва да правите както аз правя, да запишете 20 минутни клипове и след това да изрежете скучните части, където просто бягате из полета или търсите предмети. Другото яко нещо е, че ако победите, програмата автоматично прави скриншот, за да можете да се похвалите в Facebook. За ваше удобство, долу в ляво ще видите едно копче Highlights и когато го цъкнете ще видите абсолютно всичките хайлайтове, които сте записали през последната си сесия и така може да ги разгледате, да ги споделите във Facebook или пък да запишете само тези, които са ви интересни, за да не трябва да ровите после из папката между 40-50 клипа и да намерите само най-епичните килове. Така че това още повече ви улеснява и прави нещата много по-бързо. Мисля, че това е достатъчно, за да може да използвате Nvidia Highlights и се надявам да съм ви бил полезен. Отново искам да благодаря на Nvidia, че ми предоставиха тяхната видеокарта, за да мога да запиша този клип, тъй като тази опция работи само единствено на видеокарти от Nvidia, като отново ми напомням да цъкнете удивителната горе в дясно, за да гледате другите две видеа. Освен това, ще има линк в описанието на този клип към тема в нашия форум, където може да задавате вашите въпроси, ако случайно имате някакви проблеми или въпроси към Nvidia Highlights. Това беше всичко и както винаги, бай-бай!